на празника на лозари и винари, община Харманли представя специално селектирано вино, което посвещава на своя юбилей Харманли на 510 години. Скъпи съграждани, това е един от най-българските празници. Нека да ни е честит, нека да е честит на всички винари, лозари, да има берекет, да са пълни бъчвите, да тачим земята, да й благодарим, да сме живи и здрави. Честит празник на всички! В този прекрасен зимен ден, нека да си пожелаем всички да бъдем живи и здрави, да пазим българските традиции, християнската вяра. Запази го от всяко дяволско злоохрещение, от всяко коварство на зли човеци. Православному българскому народу на съпротив. Амин. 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 За много години. И много берекет. За целия район. И цяла България.